Отпред се видава само, отзад не може. Нищо. Там противопадам. Ако някой не хоче да и аз ви търся тия кукулини, хвачките ли му? Те хвачките. Дръжте тия цветя. Какво ще правиш с тези цветя? Какво ще правиш? Да благодарим на хората, които ни охраняват. И шеки. Да. Днеска има засилена полицейска охрана. Добре. Ние на това се надяваме. Добре. На тяхната подкрепа. И да осигурят нашата сигурност. На полицаи? Да. Има бе, къде си бе? Виктория, ако се позори бе. Аз върна с Виктория, ти къде си? Хранеш ли? Елата за вътро. Първото нещо, което се направи господин Жабов, е кабинета си модерен да приема мургавите съграждани, защото вижте ги там поддръжниците, които са наистина на това управление, на това статукво. И също една туалетна 40 000 лева да струва. Убережи! Миналата година имало туалетна, никой не е ползвал. Това всичко е един убийствен бюджет, в който ние протестираме като граждани, защото тези хора, когато влязат вътре и ако няма гражданско общество да се съберем и да им кажем, че те грешат и да им искаме оставките, те ще винаги, както е било 20 години, се навързват като свински черва. Оставка! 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 Чакаме писмен отговор, господин Жабов, за разходването на тези 700 000 лева. На всички ние сме тук по една единствена причина. Това е поредният български град, българска община, която е окупирана от мафията. И така, в България община след община, град след град, село след село, пуснали са пипана местната управа, местната политическа власт, където са се оплели заедно и вършеят и крадат от вашите пари. Това са наши пари. Оставка! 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 За да има бъдеще, скъпи приятели, трябва да си решим настоящето. Трябва да си решим нашите проблеми, защото нашите проблеми засягат елементарните ни нужди. Храната, отоплението, електричеството, водата, всичко това е обхванато от мафиотите. Отгоре до долу. Пипалата стигат навсякъде.
И няма да стане без протести. Няма да стане без постоянно тук присъствие на хора. Защото те така са се пили като кърлежи. Чрез кърлежа има един единствен начин. Да се хване, да се оскупне и да му се смачка главата. Това е начин. Това е начин. И затова община Грудово или община Средец слагат тук едно велико начало. И аз мисля, че с вашите усилия в община Средец ще се диша спокойно, защото много скоро този кмет ще се отиде. Мафия! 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 Оставка! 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 Сигурен съм, че сега площада не е пълен, но след няколко дена този площад ще бъде пълен с хора и грамовно ще извика Жабов вън! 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 И оттам нататък аз съм сигурен, че бавно и полека Жабов ще подскочи и ще се скрие в блатото, там, откъдето е дошъл. Да живее България! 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 Да кажете вашия джип с какви средства го закупихте? Моя джип? Да. Моя джип, проверете с какво съм го купил. Добре, как така станахте от човек от народа да се обличате в скъпи костюми, в скъпи коли, да се возите на петрова нива така? Кои са скъпите костюми и кои са скъпите коли?